Уважаеми зрители на NCHEK TV, предаваме абсолютно на живо от... Малко преди началото на Реал. Преди началото. Гостуването срещу Лудогорец. Да. Ето вижте какво се случва с моето ванче. Какво се случва на UEFA, им се случва, на тебе няма да се случва. Между другото, на Кристиано Роналдо да беше колата. Случайно не е. Това е моят начин да подкрепя отбора, разбираш ли? Точно така, съпричастен си с делегатите на UEFA, инспекторите, които проверяваха дали Васил Левски е годен. Вчера най-законната организация в България. Паркинги и гаражи, които се спазват всеки божи закон. Нали? Как няма да... И не кради, и не пожелавай жена на ближния си. Та сложиха скоби на UEFA. И взеха ли им точки? Или само глобичката? Не знам, според мен са мили и то в евро най-вероятно. В евро. Кошмар. Същия сега, ето го нашия колега. Уважаеми зрители, ако искате до вечера сложим скоба на целия Реал, гледайте от колко часа? 9? От 20 часа по ринг студиото. Така. Вили Вуцов, Лъчо Танев, Наско Сираков. Ти не участваш? Не бе, аз съм водещ. Ох, така се предсигвикам. Майко. Това са ми гостите. От 20 по ринг, от 21 по BTV Action пак студио и от 21.45 самия мега спектакъл. Добре, няма да го поканеш, аз ще гледам вкъщи. Ти си имаш румънец, вкъщи гледате си моци.